Седяхме на дивана и разсеяно слушахме новините. Отново предъвкваха историята около фалита на Кооперативна транспортна банка. Жена ми почти беше задрямала до мене в очакване на турския сериал. Котаракът Генади мъркаше в скута й. И изведнъж... Измамници мръсни. За всеки е очевидно, че надзорниците са замесени в цесиите. Абе ти от кога се извади такава познавачка на банковите дела? Нищо такова не съм казвала. Ти го каза. Не съм го казвал. Спокойно. Вече знам, че ще ви изненадам. Аз го казах. Ама ти как така говориш? Не знам. Просто се случи. Не мога да кажа. Обикновено, като искам да кажа нещо, от мен излиза само едно мяо, което си беше нормално. А виж какво стана. Умът ми не го побира. Но все пак това трябва да има някакво обяснение. Ами кажи, приятелю, какво си правил през последните няколко часа? Ами какво? Обичайните неща. Трямах на масата в кухнята, ядох сьомга с трюфели, въргалях се по новия килим в хола, гледах повторението на епизода от снощния сериал. Нещо друго? Да не си посмял да скриеш нещо? Изпишках се във фикуса, беше затворена вратата на банята. Мялках, но не ми обърнахте внимание. Вече няма да се случва, така или иначе ще си казвам директно, когато ми се пишка. Знаех си аз. Още нещо? Казвай. Ядахът валерианеци. Ама малко, но не е от това. Аз и друг път съм си хапвал от тези хапчета. Получавам приятни видения. Един вид бягство от действителността. Аз пък не разбирам, защо ти трябва да бягаш от твоята действителност. Сутрин сьонга с броколи, на обед мус с рибатон и гъши дроб, вечер пастето, тагнешко и трюфели. Целодневна лежачка на дивана, въргаляне по килима и по кухненската маса, и друсане с валериан, и кокорене пред телевизора. Не, че разбираш нещо, само се кокориш. Хайде да не се обиждаме. Знам, че вие хората ни подценявате от край време. Мислиш, че като не говорим, не можем и да мислим. Аз пък виждам по телевизията толкова много хора, които говорят, но това, което казват, не доказва, че могат да мислят. Всъщност доказва обратното. Това не се издържа. Още снощи тя ми забрани достъп до стаята с кожения диван. Малко по-късно ме замери с кристална чаша. И то доста точно, за съжаление. И, ако искаш да знаеш, това беше твоята любима кристална чаша, с която вечер си пиеш уискито. Защо се дразни? Какво съм виновен, че проговорих? Да не би да съм го искал. Просто се случи. Ти какво си виновен, че изпускаш шумно газове на всеки 10-15 минути? Да не би да си го искал. Това са просто нещата от живота. Защо се държи така с мене? Не казах нищо на жена си и може би това ми беше грешката. На следващия ден сутринта не намерих Генади. Беше изчезнал. Върху фотойла, на който спеше, намерих отворена книгата ни с стихове от любими поети. Беше отворена на стихотворение, което започваше с думите: след години самота и заблудата и дълбока, реших да тръгна по света и да намеря път посока. За всеки случай страницата беше маркирана с парченце шунка. Това вече ме дойде в повече. Значи можело и да чете. Той е внезапен преход към човешкия модел на общуване, а сега изведнъж и тия екзистенциални прозрения, и то римуване на всичкото отгоре. Това вече сериозно започна да ме притеснява. Какво да правим сега? Как да го търсим? Ако пуснем обява нещо като търси се говорящия котарак Генади, избягал от дома си в търсене на нова посока в живота.
Всеки ще си мисли, че това е шега. Днес в телевизията се появи говорящ котарак. Представя се за господин Генадиев. Поиска да направи пресконференция. Истинска сензация. Очаквайте в сутрешния блок дискусия на живо с участието на господин Гогов експерт, зоолог, господин Пешев социолог и господин Бинев езотерик. Очаквайте също излъчване на живо на специалната пресконференция. От тук нататък нещата се развиха стремглаво. Едва успявах да следя медийните изяви на Геннади. За някои научавах по телевизията, за други от социалните мрежи. Видях го в реклами на хазарт, на котешки храни, на дискотека. Видях го и в видеоклип на поп-полк певицата Петрана. Всеки норбонус дава сила, дава тонус. Да залагаш в FBET гарантира луд късмет. Пастетът млатък тъпот. Уау! Телешко с пармезан по шанхайски с мус от кралски скариди и чеснов сос. Уау! Тафуагра. Филе от полинезийска акула. Уау! Всичко това е супер, но Уискас винаги предлага нещо по-добро. Предпочитам Уискас. Уискас по-вкусно от най-вкусното. Не вярваш ли? Ами пробвай. Превъзходни лакомства за превъзходни кот. На видеоклипа Петрана в оскъдно облекло играеше кючек. Геннади, облечен в дънков костюм, с огромна кълбойска шапка и тъмни очила, обикаляше в кръг около Петрана и припяваше с монотонен басов глас. Искам да те видя как се мяташ, как се сучаш, как се виеш. Ще те гепе без проблеми, няма полза да се криеш. На басовата закана на Геннади Петрана отговаряше така. Котарако похотливи, не ме мислите и наивна. Спирай чупките и гриви и ми купи златна гривна. След няколко дни получих 2 съобщения от Геннади. Всъщност едно съобщение, но по 2 канала – Viber и WhatsApp. Вероятно поради неговата важност. Здравей, Геннади съм. Искам съвет от тебе. Много съм объркан. Номинираха ме за член на Висшия съдебен комитет. Явно резултат от моята популярност и репутация. Но може да има и скрити мотиви. Чудя се какво да правя. Но ти не отговаряш на изискванията. Нямаш стаж като юрист. Никога не си бил юрист. Даже нямаш професия. И освен това, все пак си само един котарак, макар и много известен. Каме беше щели да инициират бърза промяна на Конституцията, специално заради мене. Даже казват, че вече са събрали необходимото мнозинство. Ако питаш мене, въобще не се меси в тия работи. Най-добре се връщай вкъщи. Чакаме те. Котаракът Геннади Генадиев е избран за член на Висшия съдебен комитет. Експерти и анализатори коментират, че това е дълбоко демократично завоевание и огромна крачка по пътя към пълна еманципация на домашните любимци. Минаха още няколко дни. Една неделна сутрин за пътен към кафе-машината неволно погледнах към любимия фотел на Геннади. Забелязах, че халатът ми, който бях поставил предната вечер в фотела, изглежда странно издут. Механично повдигнах халата и видях добре познатата черна глава с огромни опулени жълти очи, които гледаха тъжно. Махнах се. Много ми дойде. Първо не приех номинацията за Висшия съдебен комитет, но ми намекнаха, че ако откажа, може да не е съвсем здравословно за мене. После ми подшушнаха, че в обществен интерес и в интерес на моята лична безопасност е добре да гласувам за някой си господин Пешев като прокурор по делото за източване на КТБ. След като възразих, ми казаха, не се притеснявай въобще. Всичко е добре планирано. Ако някой после ти поиска обяснение, просто ще спреш да говориш.
Просто на всеки въпрос ще отговаряш със смяло. Никой няма да те заподозре. Все пак ти си един катарак. Спрял си да говориш и толкова. Върнал си се към обичайното си състояние. Ти си вече наш кадър. Не забравяй, че Конституцията променихме заради тебе. Не мога разбери. Не искам да участвам в тази манипулация. Толкова много хора искат справедливост по този случай. Ние, котките, също имаме съвест и чувство за справедливост. Даже понякога си мисля, че го имаме повече от вас, хората. В депресия съм. Какво постигнах в този живот? Нито котка като котка, нито човек като човек. Перверзия на природата. Откакто проговорих, котките гледат на мен като психар, който използва очевидната си ненормалност за лични цели. Хората гледат на мене като клоун, от който могат да се възползват. Забавен природен феномен, поредната дъвка за медиите. Ако мислиш, че не страдам от огризения на съвестта, когато се изпишкам във фикуса, или когато драскам с ногти дивана, моля ви, приемете ме пак при вас. Винявайте за всичко. Знаеш, че отдавна сме те простили. Даже много ни липсваше. Добре дошъл отново в твоя малък свят, където всички те обичат заради самия тебе.